ако вземем пример с Македония, който беше уж изтъкван като един от най-големите проблеми и предателство национално и не знам още какво си, сега се оказа, че всъщност е най-доброто възможно решение било. България вече няма проблем, Европа не я гледа гадно, не ни поставят ултиматуми, не ни заплащат, че ще ни спрат някакви пари и програми. Не, и той изобщо изчезна тази тема, т.е. се стана ясно, че тя е била повод, не е била причина. Македония! Но в момента, в който ние предложихме парижкото решение, изработихме заедно с президента Макрон и активното участие на кабинета Петков, този проблем вече бе изнесен от границите на България, полето на България, остана между Македония и Европейска комисия. В момента Македония не изпълнява, България няма проблем, тя седи много добре на политическата сцена по този въпрос. Ако ние бяхме започнали комуникацията по македонския въпрос с възможните решения, с това, което ще стане, и обещавахме този резултат, който имаме в момента, никой никога нямаше да ни повярва. А сега се вижда, като речението е на масата, че това въобще не е национално предателство, всъщност е отстояване по най-добрия възможен начин на българския интерес.